Ела в София, ела, ела, ела в този град на песента. Ела в София, ела, ела, ела в моята шумна сграда. Здравейте, вие сте с подкаста Многоликата София. С Десислава Христозова се намираме в къщата на София. Това е за да не питаш Деси къде си. В къщата на София сме. Правя тази връзка и с твоя канал, с всичко това, което ти популяризираш, с твоята мисия. Нека да не я определям аз. Дай ти определение. Каква е твоята мисия? С всичко това, което правиш, и с книгата, която издаде, тихо за това не се говори, с YouTube канала ти, с TikTok-а, с Instagram, с Фондация Деси къде си. С фондацията, с всичко това, което правиш. Където ако влезете в сайта на Фондация Деси къде си, първо здравей. Здравей, да. Ако влезете в сайта на Фондация Деси къде си, отгоре ще пише истината за битката с килограмите. Защото за мое голямо съжаление, аз цял живот водя тази битка и всъщност още по-голямо съжаление, че след мен има много хора. Не просто много, милиони са по света. Народно му казано, моята основна кауза е да няма хора като мен. Ако повечето родители казват на децата си, стани като мен, нали знаеш, учат ги, аз такъв бях, ти трябва да станеш като мен. Аз казвам първо на моите деца и после на всички деца, не ставайте като мен. Ти коментираш много последно време, поне от последните клипчета, които виждах, ти коментираш включително и Big Brother, включително и Ергена, т.е. тези формати, в които влизат по-дебелички жени. И които влизат със самочувствието и казват, аз така се харесвам. Тоест, това е манифестиране на то вече е и популярно, би го казала, харесвай се такъв какъвто си, всъщност не е окей. Аз съм, може би, единственият дебел човек, който е против пласайз моделите и против това приемайте себе си и да не ви пука. Защото от една страна социалните мрежи, всички тези формати, защото тези формати, както се развиват по телевизията, така се развиват още повече в социалните мрежи. Това е ясно на всички. И те могат буквално да убиват хора. Като ще ти дам един много така бърз пример от Китай. Не знам дали знаеш, че наскоро, преди няколко месеца, едно момиче от Китай на 20 няколко години умря по време на лайв. Не. Защото тя се тъпчеше. Има такъв тренд в TikTok, който едни дебели хора излизат, ядат на лайв, на живо и едни тинейджери, хиляди и милиони по света ги гледат. Не знам какво удоволствие им доставя това, но те ги гледат, някои им се подиграват, някои им се чувстват, трети просто се забавляват. И това момиче ядеше по време на лайв, поредното тъпчене и умря. Лекарите не можаха да я спасят и казали са след това, че аутопсията е показала, че тя има 7 кг храна необработена в стомаха си. Тоест, социалните мрежи буквално са убили това момиче. От друга страна, социалните мрежи могат да бъдат полезни и аз съм доказателството за това, защото моите социални мрежи, навсякъде съм Деси къде си. TikTok, който всички смятат, че е много вреден, всъщност той много добре се развива с каузата Деси къде си и ходенето по планини с Деси къде си. Защото когато отидем в една планина и аз питам всички хора, вие откъде разбрахте, нали, за тези срещи, те казват ми, ти пускаш социалните мрежи. Тоест, те могат да бъдат и правилно използвани. Въпросът е да бъдат правилно използвани. А тези момичета, за съжаление, които влязоха в форматите, не използваха правилно, или поне не в полза на здравето на хората, не използваха тяхното влизане. Защото особено в Big Brother влезе момичето, мина покрай фитнес залата и каза, това място не е за мен. Какво послание отправяш ти към младите хора? Защото ако ти окей, тя има партньори. Аз също имам партньори. За всеки влак си има пътници, както се казва. Обаче, когато ти си сам с партньора си, вие носите отговорност, аз и ти. Но когато ти излизаш в обществото и казваш, не ми пука, няма да ходя на фитнес, тогава ти носиш едно друго послание, за което те гледат хиляди хора, защото тези формати се гледат от хиляди хора. И този проблем специфичен ли е за по-големите градове или навсякъде го има? Навсякъде. За съжаление, го има навсякъде. И в малките села, и в големите градове, и в България, и в Европа, и по света. Ако ме питаш за София, да, много е концентриран проблема, просто защото всичко е много лесно.
И може да се каже, може би, че ако живееш на село, имаш по-малък шанс да станеш дебел, просто защото ти се движиш, ти без да искаш се движиш там. Докато в София не се движим хич. Въпреки многото хора по улиците, всичко ни е много близо и много лесно. Имаме много градски транспорт, имаме много коли, таксита денонощно, градски транспорт дори денонощно, магазинът ти е до блока, а всъщност теб те мързи да отидеш и до магазина, защото има доставка. До апартамента. И да, не се... Тоест, големия град ни прави по-дебели. Аз не мога да го конкретизирам, но това е една много добра насока и е възможно да ни прави по-дебели, защото повече ни мързи да се движим. А удобна ли е София за дебелите хора? Чула въпрос. Ами да. Защото ти в твоята книга говориш много точно за живота на дебелите хора, за който по-слабите не си дават сметка. Знаеш ли, всъщност София е много удобна за дебелите хора, но дебелите хора не го осъзнават колко е удобна. Защото София има буквално на 3 спирки, 5 спирки от центъра, планина. Има супер много паркове. Аз може би живея в единствения квартал в София Младост, където няма парк. Моля ви, направете ни парк. Това може би единствения квартал без парк. И разхождаш кучетата между блоковете и самия ти, ако искаш да тренираш, аз ходя сутрин и вървя в училищния двор, който ми е зад блока и там въртя. Слава Богу, дворовете на училищата са отворени. Но всъщност ние не осъзнаваме колко е удобно, че планината е много близо. Може да отидеш с кола, може да отидеш с автобус. Има страхотни линии. Разучила съм всички линии до Витоша. Ама това е за хората, които искат да променят това, че са дебели. Така е, да. Аз работя в тази посока. А на тия, които ни им пука? На тия, които ни им пука, има много удобна София, защото има денонощни доставки на храна и който иска да ходи на фитнес, който иска се тъпче на дивана вкъщи. И всъщност София не работи в полза на дебелите, защото е направила един много комфортен живот за дебелите хора. Защото тя им предоставя всичко, да не се движат, да не ходят, защото ако живееш на село и нямаш магазин в селото, тогава ще трябва да ходиш в другия град. А модата? Има ли такава мода според тебе? Наистина не ти пука как изглеждаш? О, да, то е толкова модерно и то все повече ще навлиза тази мода. Те за това в социалните мрежи получавам хейт, така наречен, от много млади момичета, които казват откъде на къде ти ще ме караш, аз се чувствам зле в моето тяло. Аз първо не говоря за красота, говоря за здраве. Второ... Искам тук да акцентираме. Говориш за здраве. Да, защото точно това казах преди малко. Партньори има за всички. Всеки има огледало вкъщи. Ако се гледаш и се харесваш, окей, харесвай си се. Никой не те е спрял да вървиш по улиците на София със самочувствие. Върви. Може би ще поемеш обиди, подхвърляния. Но това го има, може би, и в малкия, и в големия град. Но говорим за здраве. Защото като се ходиш по улиците и трябва да се затичаш за трамвая, ти не можеш да се затичаш за трамвая, когато си дебел. Когато трябва да минеш през подлезите, които много често не ни работят асансьорите, а то не е и нужно млад или средна възраст дебел човек да ходи по асансьора, ще става още по-зле, тогава се задъхваш и ти е трудно. Като казваш, че София е удобна за дебелите, защото планината е наблизо, в същото време това, което и ти правиш е, да кажем, прогонваш, разработваш, рекламираш, коментираш маршрутите от гледна точка на човек с наднормено тегло. Тоест, не всеки маршрут е удобен и лесен. Категорично, но в София има много удобни и лесни маршрути за дебели хора. И ние знаеш как ги открихме. Аз точно ще да питам. Това трябва ли приемно да се промени маркировката в планината? Да, категорично. Категорично трябва да се промени или най-малкото да се сложи повече маркировка. Защото табелка на там е хижа леко не върши работа за дебелите хора. И за хората, които са трудно подвижни, защото се оказва покрай моята кауза, виждам, че има много трудно подвижни, на мен ми звънят незрящи, такива, които са с инвалидни колички и ме казват, ти си трудно подвижни, ние също сме трудно подвижни, хайде да ходим заедно в планина. Но къде? И аз за това в TikTok, в Facebook, навсякъде показвам пътеки, които е възможно по които да ходим и ние. А как го открих? Аз ходя с приятели по планини или пък сама и много често ходя с слаби хора или хора с здравословно тегло. Те вървят напред-назад, докато стигнем заедно до върха. Аз отзад вървя, не ме изоставят и така много често ходя с Мира Добрева. Познаваше много добре. Тя е и редактор на моята книга и в управителния съвет на моята фондация.
И тя така чисто приятелски ми подаде ръка и каза, хайде ходим заедно на планина. Аз викам, как ще ходим заедно? Аз не мога. И тя каза, не, можеш, спокойно, хайде да ходим. Просто с друго темпо. Точно така. И видяхме обаче, че ходейки няма проблем, когато примерно вървим 3 часа, тя вижда табела черни връх натам, тя не се замисля, че за мен това означава ужас, аз не знам колко има до там. Защото ако на табелата пише има 2 часа, аз ще си преценя. Мога ли да ги мина? Не мога ли да ги мина? Ако пише примерно 1,5 км, ще си преценя. И това следващия път няма да ме плаши да тръгна. Това правя аз в TikTok, като показвам на хората, аз вървя по тези пътеки и им разказвам. Не им казвам просто колко градуса и нали, къде има камъчета, а им казвам, ето, един човек като теб минава пътеката за 1 час, човек като мен я минава за 2 часа. Трябва да сте подготвени за това. Тук има нагорнище, тук има равни пътеки и така нататък, но тези ориентири всъщност вършат страхотна работа. Казвам къде има чешми, къде има хижи, коя хижа работи. Къде, например, към Камендел, като ходя, им казвам, идеална пътека за дебели хора. Равна, лесна, но накрая има ни камъни, които трябва да се качат. Преценете си дали може да ги качите или може да рискувате. Но всъщност това стимулира хората да ходят, защото много хора ми пишат и ми пускат снимки и казват, ние вчера ходихме на твоята пътека, вече така ги наричат. Вече имаш свой пътек. Да. Тази край Панчарево също си е твоя май. Пейката, да. Там изпращам залези, посрещам изгреви. Тя също е много лесна за дебели хора. Витоша каза, че не я използваме много както трябва, че не използваме максимално потенциала на Витоша, нека да го кажа така, хората в София. Твоето мнение е какво? Ами категорично, ние използваме потенциала и не използваме и не я използваме правилно. Защото много често спасители, ултрамаратонци, по-запознати с планините, ми казват, младей си ти сега караш хората да ходят на планина, ама тя планината не е за всеки. И аз казвам, конкретизирайте какво значи не за всеки, защото тя не беше и за мен планината. Но аз малко по малко започнах да се образовам на тази тема. Защото ако преди година и половина-2, аз в раницата си просто хвърлях една малка бутилка вода и тръгвах. Беше абсолютно лъишко, да. Вече знам по-късно, че аз имам туристическа застраховка, имам челник, имам повече вода, имам резервна тениска. Всички тези неща ги се образоваме, ходейки в тази планина. Да, използваме много неправилно и затова спасителите имат доста работа, защото не можеш да отидеш по чехли в планината. Не може да отидеш, не може да отидеш на Боянския водопад по чехли. Или не може да отидеш до Черни връх, като преди това не си проверил прогнозата. И аз искам да ходя на Черни връх, но ето в момента не мога да отида, защото знам, че в София ще вали, значи там е сняг, трябва да си прецениш. Да, нямаме образование, нямаме култура по тази тема. Как трябва да става това образование според тебе? Отделно от социалните мрежи, отделно от ентусиасти като тебе, които разказват тия неща. Да се правят повече кампании. Ето някой, ако иска от общината да направи кампания, да ме потърси. Аз знам от какво имат нужда определена група хора. Сега аз не мога да кажа за всички. Но поне тази група хора дайте да изведем в планината правилно. Знаеш ли, ето още една грешка. Ужасно е, когато отидеш в планината и нас толкова сме свикнали да ни мързи в София всичко да ни е толкова близо и лесно, че искаме да стигнем с колата до хижата, ако може. Така е. И отиваш само да стане 20 градуса навън, да стане малко по-хубаво времето и те, ама буквално до морените, ама и до алеко, ако може да се наредят колите. Нали затова има автобуси, нали сте тръгнали на планина? Спрете някъде по-надолу, пък повървете малко по-нагоре. Трябва повече информационни кампании категорично. И повече достъп. И табели. Това ще да те питам. Табели и достъп. Добър ли е транспорта до Витоша? Ами бих казала, че... Като каза, че го познаваш добре и да, сигурно има транспорт, разработен транспорт. Много често обаче, когато повечето софиянци тръгнат в неделя в 11 часа, примерно нагоре, когато е хубаво времето, и тогава става и така по транспорта. А лифтовете? Лифтовете са една моя много голяма болна тема. Аз от дете обожавам лифтове. И аз много обичам да се возам на лифтове. Лифт, да. И това е моя болна тема и нямам никакъв проблем да кажа защо няма лифтове на Витоша. Доколкото знам, само Витошко Лале работи. А това е такава емоция, която дори малко по-мързеливите може да ги накара да се раздвижат, понеже ти си казваш, отивам на лифт, обаче той те вози, ма все пак те води някъде, където ти да тръгнеш да се движиш. Дори да обиколиш една поляна и да се върнеш пак с лифта. Дишаш чист въздух по-добре, отколкото в мола. Категорична съм. Наистина не разбирам защо ги няма лифтовете. Доколкото знам, има и политически причини, има и финансови причини, но лифтовете стърчат едни железа, едни ламарини. Не мога да ги оправя, не мога да ги пуснат. Едно нещо, хора, за да се разберете и ги оправете тези няма да стане скоро, според мене.
Такова е поне моето впечатление. И затова ние си обикаляме покрай лифтовете, ултрамаратонците под лифтовете, където е трудната пътека, но много ми е тъжно за лифтовете. Ходиш и се срещаш с много млади хора, обикаляш страната и им разказваш за своята кауза. Какво те питат? Те имат много въпроси. Много е интересно, че когато им кажа сега, пред вас стои един дебел човек, който е готов да ви каже цялата истина за дебелите и това, което вие искате да знаете, обаче ви е срам да попитате всички, Лора, всички имат или дебела майка, или дебел приятел, или дебело гадже, или дебела съседка, но ги е срам да попитат. И казват ми, то при нас обикновено идват едни лекари и казват ни, я ще по-малко движете се повече, ама до там. Нали? Самите деца ми споделят как от тук влиза, от тук излиза. И започват да задават, разбира се, първи въпрос, защо не отслабваш. Аз съм започнала да отслабвам, но им обяснявам как за първи път в живота си разумно отслабвам. Защото в моята книга тихо за това не се говори. Там има едни истории, в които безкрайните диети, опити, които са ме докарали до там. Много е важно да им обясня на тези млади хора, ученици, първо, че не им говоря за кръста, им говоря за здраве. И второ, аз не съм лекар, за да им кажа това ще ядеш, това ще пиеш като хапчета или нещо подобно. Трябва да се потърси лекарска помощ. И трето, да им кажа, че аз съм тук, за да им покажа грешките, които съм направила, ако може те да не ги правят. Това е нещото, от което те най-много се вълнуват. Защото никой не им казва така. Никой не казва на младите хора, тези, които нямат проблеми с теглото, защото ето питаш ме какво питат, казват, примерно, добре, какво толкова пък ти е на теб, като си дебела? Симпатична рокличка, усмихната жена, такава, ходи си по града, има хубава професия на журналист, виж колко ти е весело, какво ти е? Ти казва, винаги си усмихната, нали? Аз казвам, просто не ти казвам, че когато се прибера вечер, краката ми между бедрата са протрити от ходене. Не ти казвам, че сутрин като стана, аз не мога да се наведа чак додолу да си вържа обувката. Не ти казвам, че се потя повече от теб. Много и че повече. Имаш кръвно високо. Че имам високо кръвно, че имам, но малко тези болести са и малко далеч. Но когато конкретно им кажеш, аз не мога да седна с теб и двама твои приятели на задната седалка в колата. Или казвам, ако отидем с теб на екскурзия някъде, на зелено училище, например, и съм дебелата ти съученичка, окапе се, скъсам нещо, аз не мога да си взема от теб дреха. Всички приятелки си разменят дрехи, нали? И ти си разменяла дрехи с приятелки. Ами да. Аз никога не съм си разменяла дрехи с приятелки, просто защото няма такъв размер. И всичките тези неща никой не им ги казва. И най-хубавото на тези срещи е не само в София, а и в цялата страна, че децата са много будни и тези, които са с наднормено тегло, започват да се чувстват по-приети и си казват, щом тая леля може, значи аз мога да почна да се справям. А тези, които нямат проблеми с затлъстяване или наднормено тегло, всеки път ми казват, леле, аз... Те са много сладки, ще отказват, лело или госпожо, благодарим ви, че ни казахте, защото ние повече няма да обидим дебел приятел. Няма да му кажем, свиньо, ходи на фитнес. Не, ще му кажем, приятелю, айде да ходим в планината, айде да се раздвижим. Затова са много полезни тези срещи. Една световна телевизия направи филм за тебе. Чувстваш ли се звезда? Не се чувствам звезда, но се чувствам все по-отговорна да бутам тая кауза. Да, искам лайкове, да, искам популярност, за да може да придобие популярност знанието за затлъстяването. Добре, да като отслабнеш, какво ще правиш? Дай Боже, от моите уста, Божите уши. Какво ще правиш като отслабнеш? Като отслабна ще продължа да разказвам на децата, ще продължа да ходя на все по-сериозни върхове и ще разказвам на хората как едно време не можех да мина от площад журналист до дома на София. Къщата на София. Той е дом, той е толкова уютно, че ми е дом, не ми е къща. Да. И че ми е трудно и се задъхвам, ето сега го минавам на щрак. И ще им кажа, и вие можете. Вие може да обиколите София, без да се задъхвате. Колко кила свали от когато почна? Откакто аз цял живот съм така, като една електрокардиограм. Не, говоря от когато и написа книгата и когато каза тихо, когато взе да говориш за това, което не се говори. За мое съжаление много бавно. Ударих тавана от 151 кг, в момента съм 127. Трябва да сваля още 50. Но вече имам знанието и увереността, че това ще стане бавно и че не е страшно да стане бавно.
Тя и София много бавно се развива, като мен. И тя става все по-голяма, по-пълничка, това ще обаче се бори. Дебелее, да, за съжаление, но пък можем да я направим така, да я реконструираме правилно, да я направим една диета, един режим. Каква би била диетата на София според теб? Повече паркове. Повече велоалеи, повече зони за пешеходно ходене. Знаеш ли, че всеки друг град си има главна? И не ми казва, че Витошка е главната, защото там минават улици. Коли, извинявам се. Минават, пресичат ги улици. Няма. Искам главна. Аз съм ходила в не много държави, но примерно ще дам пример с Сараево, където вечерно време тяхната главна улица, която се едно Цариградско шосе, разбираш, или примерно Васил Левски, те знаят, просто си го знаят, това е въведено по закон. Вечер в 6 тази улица се затваря, просто слагате ни врати. Спират колите. И примерно 2 км по-нагоре тази улица е затворена. И колите те си знаят, не протестират срещу това, но вечерно време това става, как се казва, стъргалото. Тичащи, ролери, скейтбордове, бягащи дечица, разхождащи се възрастни хора. Всяка Божа вечер те знаят, че главната улица е затворена за тях. И те са спокойни, пускат и деца, и тротинетки, и всичко да се движат. Аз това пример за София. Да, обаче аз това направо не мога да си го представя. Ама след като те са могли да го направят, защо ние да не можем да го направим? Скоро разбрах, че кмета на Копенхаген, дано да не ви лъжа специално, но там е направил повече на улиците, и то на големи булеварди, е направил повече ленти за колелета, колездачи, отколкото за коли. Представи си Цариградско, както има 3 ленти, 2 да са за колездачи или една за автобус, една за колездачи, една за коли. И ти толкова ще тънеш задръстване, че в един момент ще хвърлиш тази кола, ще се качиш на колелото. Просто е въпрос на... Добре. Както един от моите герои в моята книга казва, работата е на горния етаж. Да. Просто трябва някаква политика в тази насока, в добрата дума политика, не е... Да, ама тя политиката ни е на такова дередже, че... Страшно е. Какво друго в диетата за София би вкарала? Ето, аз дадох няколко примера. Паркове, зони за пешеходна изява. Велоалеи и повече такива също игрища. Много е важно, ако могат София да разберат, че децата не спортуват, 2 или 3 часа седмично в училище крайно недостатъчно. И то е под въпрос спорта в училище. Много на под въпрос. И освен това би било прекрасно, ако има безплатни зони за спорт. Защото те сега има на няколко места, но са много малко. Виждам по кварталите, ето в Младост съм виждала, също в Дървеница, на Дружба на няколко места съм виждала такива заградени, но още отиват, те си плащат за корта, мисля, че, което май не им излиза много скъпо, защото те примерно събират 20 момчета, основно момчета са, но нека да има и за момичета, нека да има и за по-млади, и за по-възрастни, всякакви такива площадки. Да, знам, че има безплатни стрит фитнеси, ама те са 5, може би в цяла София, не знам, не съм сигурна. Но много повече такива безплатни зони трябва да има. Като искат да играят децата, да ходят да играят. Голяма критикарка станах аз на тази София. Аз просто много... Аз още се опитам да си представя как затваря Цариградско шосе за тротинетки. Представяш си колко ще е хубаво да карат колелета. Ти не би ли се качила на колело, ако всяка вечер имаш тази възможност? Искам да ти кажа, че аз си спомням, когато бяха протестите и затваряха Орлов мост, аз си спомням, че по Цариградско шосе караха колелета и скейтове и всякакви такива неща и беше някакси много готино. Да. Защото беше затворено заради протеста на Орлов мост. По-толерантна ли е София към дебелите хора спрямо от другите градове в страната? Да. Защо? Защо си по-незабележима заради многото хора или? По-незабележима си и повече хора са готови да кажат стига да е, външността не е толкова важна и да видят, да прескочат тази външност. Защото аз винаги съм благодарна на мира за това, че прескочи моята външност и влезе в моята душа и успя да ме стимулира аз да споделям за тези неща. Но много малко хора без проблеми с теглото са готови да направят това. В София все пак са повече хора от всякъде. Предполагам, че това не е толкова трудно. Но защо така смело го казвам това? Защото на мен, колкото публично ми пишат под постовете смело хора, все повече се осмеляват и дебели, но основно хора без проблеми с теглото, на лични съобщения ми пишат основно дебели хора, които ги е срам да излязат наяве. И те ми казват, хора от малки градове, ми казват, Деси, аз не мога да си намеря работа,
защото съм дебел. И аз казвам, а ти за какво кандидатстваш? За войник, за пожарникар, за физкултурник? Не, за работа на бюро. Но в момента, в който те видят, правят е така и ти казват ми, не, всъщност не. И имат голям проблем хората от другите градове с дискриминацията, основно дебелината. Аз по-не я усещам, но те да. Как си го обясняваш това? Защото тук сме много повече хора и не хората са по-анонимни или защото... И сме повече, някакси сме по-свикнали, че едва ли не София е модерния град, столицата, пътуващи. Защото те голяма част от тия хора, де са били тук, те са били в малкия град и може би се отнасяли дискриминационно и сега вече тук... Но тези, които са там, нали знаеш, като те знаят твоите хора и могат да те отблъснат. Не съм сигурна, наистина не мога да кажа. Мислила ли си каква би била маркировката за пътека на Витоша, която е подходяща за по-пълни хора? О, да, категорично. Със сигурност. Аз знам каква трябва да е маркировката. Дори съм говорила с тези хора, които работят в парк Витоша и те са готови, но просто търся финансиране, за да стане това нещо. А иначе са готови с доброволци. Аз имам мои хора доброволци, имаме подкрепата на много хора, но маркировката трябва да сочи, освен къде отиваш, трябва да има, ако примерно пътеката е 3 км, през тези 3 км е хубаво на всеки 6-700 метра да има табела, за да можеш да си прецениш на табелата да пише крайната точка, къде си в момента, колко километра или метра ти остават и евентуално време за ходене и деневилация. Това са задължителните условия. Оттам нататък вече сме решили, нали, че в началото на всяка пътека ще има една по-богата информационна табела, която да ти покаже чешма. Едно видео от TikTok, къде си. Какво да си вземете, къде има чешма. Тоест да очакваме скоро нови маркировки на Витоша. Искрено се надявам да стане. Аз не мога да обещая, защото доста отдавна се опитвам да работя по този проект, но за сега го караме на TikTok. Сега го караме на TikTok. Трудно ли е да възприемеш София като град, който е негостоприемен? Ти кажеш, че да, готино, може да ходим, но всъщност той много често е негостоприемен. Като казваш тези удобства, те звучат добре, но всъщност са негостоприемни. Ама много хубаво го каза. Те са негостоприемни. Аз дори не само за дебели хора. Принципно. За мое голямо съжаление, не искам да навлизам в политика, наистина, защото тая политика само цикли. Но чисто в човешки план, като един гражданин на тая столица, ми се иска да няма толкова дупки, да не е толкова сиво, да не е толкова тъмно. София е много тъмна. Много е тъмна София. Аз съм и шофьор, освен пешеходец. И знаеш ли колко пъти ми се е случвало да направо умирам от страх, че ще бутна някого. Вечерно време. Особено когато в 5 часа вече е тъмно. Както каза една моя приятелка, аз не искам да идват мои приятели от чужбина, защото къде да ги заведа в София? Защото казва, аз когато отида в Лондон, ме водят там и там. Като отида в Виена, ме водят там и там. Кажи ми, къде аз да ги заведа? Вика да направя кръгчето от Александър Невски, Света София и това ли вика кръгче да направя? Защото само там леко свети нещо. Съжалявам, че съм толкова критична. Не, напротив. Да, аз казвам истината до Бога. Напротив, ти живееш в този град и това е твоето впечатление. Да. Така че... има потенциал да бъде страхотна. О, да. Има планина, равна е в същото време, не е някакъв град, нали, да се чуеш как да катериш. Има потенциал да бъде страхотна. Ако може и всеки отпред малко да си оправи градинката, ще стане супер също така. Трудна. Не да си хвърля матраците по кофите. Или поне да го прави, когато е регламентирано. Да. Аз така, като си правих ремонт и като си изхвърлях нещата, звъннах. Има, между другото, на сайта на Столична община. Звъниш си и ти казваш, може ли да дойдете да го приберете? Има начина. Има начин. Много сме мързеливи в София. Забелязала ли си? Да, забелязвам. И чакаме някой друг да ни свърши работата. Защото има удобство. Да, точно. И аз, един съсед скоро си изхвърля пералнята и аз му казвам, махни от стълбището. Той вика, ще хвърля до кофата. Викам, защо като хората са го измислили? Просто звъни един телефон, не ти искат пари, нищо не ти искат. Просто кажи си адреса. На мен дори не ми искаха и аз да се появявам. Просто ми звъннаха, казаха, ние сме хората от общината, където събираме нещата, взеха каквото взеха и тръгнаха. И той каза, ще се занимавам. Викам, добре, какво ще направиш? До кофата ще оставя. Викам, как така? Всички така правят. Значи, докато живеем с всички така правят, няма да се оправим. Няма да се оправим. И ти правиш, дето се казва великата мисъл, ако искаш да промениш света, започни от себе си.
Ами да, беше ми много трудно да започна от себе си. Все още ми е много трудно, защото много често хората, които отслабват по моята тема, да се върнем, те показват от преди и след. Дебел, слаб, готов резултат. Аз показвам между тях показвам какво се случва и затова много се радвам, че имам такива приятели, които ме подкрепят и ходят с мен по планини, защото като ти е подал на теб някой ръка и можеш ти да след това да подадеш ръка и да дадеш пример, защото цялата тази кауза не се случва сам, когато си. Моята кауза Деси къде си нямаше да има, ако нямаше Мира Добрева, която няма проблем с тъгото, обаче подаде ръка и каза: давай на планина, давай на режими, давай това. Аз вече съм готова и аз не се отказвам. Стимулирана съм и затова в момента съм готова, имам силата да стимулирам тези, които са готови да не се отказват, да ходим на планина. Тук в София удобно е, лесно е, има начин. Има начини. Имаме си близ въпроси. Добре. Ето така. Аз не те виждам, извинявам. В нашия подкаст режисьора също се намесва. От време на време задавам въпроси. Сега тук напоследък рекламират някакво реалити, което дебели хора ще участват, ще се състезават да слабват, да печелят някакви награди и така нататък. Според теб това начин ли е? Виж, всяко нещо, което може да стимулира един дебел човек да се вземе в ръце и да живее по-здравословно, е начин. За съжаление, тези формати са кратички. А затлъстяването не е като счупената ръка. Това е най-голямата кауза в моята кауза, ако мога така да се изразя, да се направи клинична пътека за затлъстяване. Защото има клинична пътека, ако си чупиш ръката, отиваш в Пирогов, там не ти искат пари, гипсирате, но това е 1 месец. После отиваш на профилактичен преглед и това е. Поема го касата. Поздравял си. Да, и касата го поема. Докато затлъстяването, то е и физически, и психологически проблем. Аз съм постоянно на ръба, разбирате ли? Аз не мога да ви кажа, че сега си тръгвам от тук и няма да отида да си купя шоколад или баница. Аз знам, че ти имаш едно чекмедже в работата, където се събираш бомбонките, дето се черпят, които не си изяла. Да. И някой ден ще го покажа. За да видя и аз самата, защото ние дебелите хора много често се лъжем. Мислим си, че ядем малко, а всъщност ядем много. То като София, мислим си, че е малка, ама тя е голяма. Но за клиничната пътека трябва да има такава, защото ти като един дебел човек, когато имаш нужда от помощ, да, има ендокринолог с направление, но до там, има кардиолог и до там, един преглед, разбираш ли? А това е едно дълго проследяване, това е една зависимост. Аз съм зависима към храненето и аз това не мога да обещая, че утре ще бъда вече нов човек. Не мога. И никой дебел не може. Дори съм си говорила с много хора, които са отслабнали и те казват: Деси, дебелият човек никога не си отива от съзнанието ни. Никога. И това трябва проследяване с психолог, с фитнес инструктор, с ендокринолог, цял един екип, който струва много пари. И ако има клинична пътека, прекрасно. Ето още нещо, за което ще се бориш. Да. След това. Много борби. Да. Близ въпросите ни. Кое ти е любимото място в София? Витоша. Добре. Камендел, Черни връх, да се гледат залези на Витоша. Кое място би променила и защо? Бих променила мисленето на софиянци. Това място искам да се промени. Независимо от какво пише в личната ти карта. Щом си стъпил в София, ти си софиянец. Аз не обичам това делене на ние сме от София, ние сме нали? Не ги обичам тези неща. Щом си стъпил тук, ако можеш да промениш това място, да си кажеш: това място, където аз ходя днес от тук до работата, какво хубаво мога да направя? Задай си въпроса: ти, ако не днес, този месец, какво направи за обществото? Ето това искам да променя. Беше и на гости преди известно време румънеца Чисти България. Да. Защо е започнал той да чисти България? Знаеш ли? Защото докато чакал детето му на преглед, нещо му направило впечатление, че е мръсно. Събрава една торбичка и така започва. Да. Ето това е промяна на начин на мислене. Какво е в повече на София? Мъглата пред очите е в повече. Трябва да свалим мъглата и да почнем да я оправяме тая София. Какво е липсва? Липсва и стимул от всеки един, който е стъпил в София, да направи нещо хубаво за София. Всички искаме велоалеи, но всички само мрънкаме за велоалеи.
И не караме колела. И не караме колела. Не караме Това колела. е идеален отговор. Благодаря. В какво вярваш? Бог. Бог е велик. Той ни дава най-доброто. Той ни изпраща изпитанията, през които трябва да минем и в които можем да минем. Надеждите ти? Надеждите ми са да няма хора като мен. Искам да няма деца като Деси, къде си и никой дете да не минава през това, през което минавам аз. Любовта е? Любовта е чистота. И мъдростта, която те води? Мъдростта е, която ме води, е, че се научих да правя нещата сега. Да ги започна от сега, не от утре. Защото знам, че Бог ме е поставил тук, сега, за да излеем някаква мъдрост към някой друг и той да продължи веригата. Десислава Христозова в Многоликата София. А следващия път, когато се чудите дали да отидете на Полина или не, следете в социалните мрежи и отидете заедно с нея. Струва си.